Алеле, майко, не се търпи. Еба ти жегата. Излизам от нас, викаме сега колко е добре времето, ще излезе да направя клипчето. Излизам от нас, няма слънце, няма нищо, даже капеше. Отивам в Фантастико, 20 минути съм седял, излизам, мръсна жега. Чайте вие, моби как, ако искате колко ми е сметката в Фантастико. Така. 30 евра. Между другото, вижте какво съм си взел. Това кисело мляко, оня ден си взех едно и нещо много ме изкефи. Сега го пробвах преди да излезна. 4,5% верея, нещо много ме изкефи. И търся в нас сладко. Не знам вие дали сте така, ама след дискотека, след пиене, не след дискотека, след пиене, на другия ден мога да изям цялото сладко на света. А в нас не е никакво сладко. Всъщност имам едни бисквити, ама не знам къде съм ги сложил. Не знам къде съм ги сложил едни бисквити. И търся някакво сладко. Такова сладко си бе от баба ми. Дали ще от малини, дали ще от ягоди, дали ще от сливи, дали ще от каквото и да е. Викам, леле, с това кисело мляко хубаво ще влезне. Нямам едно сладко в нас. Едно сладко нямам в нас. Слезнах в мазето. В мазето нямам един буркан. Имам 5 компота горе в нас. В мазето един буркан нямам. А майка ми постоянно ми вика, ела си вземи, баба ти е пратила сладко от това. Аз не. И сега нямам едно сладко в нас и си купих някакво сладко от вишна и след това кисело мляко. Сега ще се убия много хубаво. Даже съм си взел лъжица от нас. Мислех сега да го ям. Вижте. Взех си лъжица от нас, така хубаво в салфетка си опаковах в раницата. Реално ми е много добре главата. Нищо ми няма екстра. Имате задача. Искам да геснете колко вчера е струвала вечерта. Не само дискотеката, защото знаете, бяхме на наргиле или не знаете, мисля, че ви казах вчера. Първо бяхме на едно наргиле в Студентски град. После бяхме на дискотека. Ще ви кажа колко човек сме били, няма ви кажа колко сме били в дискотеката и колко наргиле сме пушили и така нататък, защото няма да е лесно, няма да е интересно, ще ви е лесно. Значи бяхме 6 човека, като единия шофираш. Имам предвид, че си тръгна по-рано и това е хинт, нали, че не е пил. Пи там една глътка, това беше. В началото пи една глътка и после не е пил нищо. И той си тръгна, не знам, даже май каза, че не знам дали е карал на връщане реално. Буквално не е пил човек. Така че 6 човека, като един не пиеш, 5 човека сме, буквално 5 човека в дискотеката сме. Не, той пие една вода, нали, това ако искате може да си го броите към сметката. Да, въпросът е, колко пари е струва вечерта, като нали после има такси, това трябва да го вземете на предвид. После какво друго има? Минахме през някакво за картофи, някакви пържени картофи, някакъв сандвич, където този сандвич беше само салата, само люто, само чили усещах буквално. Много беден сандвич. Усещах само чили и руска. Много беден сандвич беше. Джоб май беше, не знам какво беше. Така, тук са ми нещата. Аз мога ви кажа от Фантастико какво съм си взел за 30 евра. Между другото видях, че абсолютно всичко вече е само в евро, няма лев и съм такъв шок съм. Върнете лъва, не мога да се оправям с тези нови монети. Така. Кюфтета, една тарелка за нашата съм взел. 24 кюфтета. Опаковка се тая. Ясно, да, споко. Сок. Взех си някакъв сок. Натурален, ясно колко е натурален. Това принципно е гавра, ама не бе, падни на земята, почва те оправя. Значи натурален сок. Майонеза съм си взел, една малка кутийка, 200 грама. Некви бисквити съм си взел. Тунквани с какао. Кюфте телешки си взех, това ще вечерам. Значи взел съм си няколко малки такива царевични хлебчета. В тях ще намажа майонеза и намерих не в мазето. В мазето един буркан нямаше. Горе у нас намерих. Имам 4-5 компота и някаква лютеница вътре с люти чушки. Това направо ще се убия, аз много обичам лютен. Не знам такова дали бабите ви правят. Моите е правила, то е лютеница, ма такова по-рядко. Като домат. Домат малко по-рядко. С едно доматен сок, ма не е толкова рядко. Между лютеница и доматен сок с люти чушки вътре. Това ще се убия. Заедно с хлебчетата и телешки кюфтета съм си взел. И майонеза мисля да... Аз се сетих след като взех майонеза, че имам такова в нас, че го видях по-рано и че ще е много силно с кюфтета. Така, опаковка, какво става? Тези опаковки, значи корекция, обаче тук па са ми махнали опаковката. Печалата ми сложи кюфтетата в пликче, в найлоново пликче.
И те са махнали опаковката. Баси тя колко е, тая касиерката колко е съвестна, бе. Цъкнала ми опаковка и после я махнала. 20 цента можеше да вземе за фирмата, ама не е взела. Помните как радва, бе. Тая касиерката много израдва. Доста мъжко. Хлебче царевично, така казах ви. Кюфтета картофени съм си взел 4 броя, те са някакви такива малки да ги пробвам. Кюфте с манатарка съм си взел за вечерта. 6 вида кюфтета. И сега 2 кисели млека Маджаров и 8-9 кисели млека, такива къде ви покажах вере 4-5, това не знам, много ми изкифи. В нас имах едно такова, пробвах го преди да само го пробвах една лъжичка, буквално. Видях, че нямам сладко и викам, о не, ще си взема сладко. И сладко вишна съм си взел, това е 30 евра. Не знам как ви се струва, мен струва окей, при положение, че съм взел доста кюфтета, нали, 25 за нашите, 8 телешки за мене, друг вид кюфтета, трети вид. Сока е 3 нещо между другото, 100% сок. То 100% ясна ви е работа. Така. Дискотеката като цяло ви казах. Сметнете за вечерта колко пари на човек е излезнал. Или арен, за мен колко пари е излезнал. И утре ще ви кажа какво сме пили, какво сме правили, колко и така нататък, къде, таксита, максита, всичко. Според вас колко е излезнал. И аз трябва да ги сметна, защото знам. Така, мога да почваме с въпросите. Скри се слънцето много по-добре, то не се е скрило. Някакъв облак има. Той го е скрил. Защото иначе мога да мине и зад блока и ще ми е хубаво пак. Ама сега само облака го крие. Така, чайте, сока е при малко на земята падна да не го забравя. Даже ще си отворя да пина малко, че ще умра от жажда. 91,4 кг сутринта, ама то не се брои след пиене. Наистина ти нямаш едно вода в тебе, нямаш едно молекуло вода. И не се брои. И много малко ставам, то ще изчезна. Това е яко изгаврено, бе. Или може би, защото си мих зъбите преди да излезна и затова ми е такова изгаврено. Някакво няма вкус. Само горчи, ама това ми е от зъбите, от пастите. Така. Макс, взимал съм Оклис. Така, трябва да мина през аптеката да си взема някакво болко успокояващо. Вчера, между другото, като се кълча там нещо танцувам, влиза гадно във врата, болеше ме леко рамото и гърба и врата, ама потанцувахме малко, да. Взимал съм Оклис, като ми махаха мадреците за болката. Най-добре да питаш в аптеката да видиш какво ще ти... Знаеш какво, директно отивам и ще питам, брат. Точно това мисля да направя, вот. Така, Digital Spectator. Чакай, свързано с неговата тема. Вчера един от компанията какво направи? Не, то не е свързано с своята тема, просто издразни. Идва някакво момиче при него и му говори. И ме сочи мене и разправя това момче до тебе. И аз такъв седа да си говорят, нали, еди, какво си, що си. И след малко си тръгва. И аз му викам, Иване, какво става, бе? Той вика, нищо. Казах и, че всичките сме педераси. И аз викам, Иване, какво става, бе, бате? Как може толкова просто? Викам, хубаво ще търсиш сега. Той после вика, не, беше балонерката, не, беше с цветята. Измисли си. Така. Digital Spectator. Отново Mythical Refresh Pool. Нищо не си пропуснал. Просто защото четете коментарите от този ден и там явно някои хора са решили, че мислят, че защото съм дебел искам си махна гинекомастията. А енергия мапира всеки човек, който след разговор с него се чувстваш емоционално енергийно изтощен. Така. Самосъжалява, се говори негативни неща и така нататък. Ама това вие може да не го допускате. Има преди такива хора. Гледайте да им говорите само неща, където няма влизате в теми, където те вас да ви изтощават. Или знаете, че само ще реват и ще недоволстват. Според мен не трябва да допускате да общувате по такъв начин с такива хора, защото вие може да си общувате с тях. Просто ги бутайте да общуват към нещо, където не дразнат. Буквално вчера това си говорихме в наргилето с тия, където бяхме с тях на дискотека с момчетата. Защото имало там от компанията някакви хора. И си говорихме точно това. Как, кой с какво изтощава като говори и така нататък. И аз тогава им казах също, буквално, според мен, може така да си комуникираш с всеки човек, по такъв начин си комуникираш с всеки човек, че да не те дразни. Или да не те дразни много. Просто трябва да комуникирате на дадени теми, т.е. да отсяваш темите. И начина и така нататък. Ама има хора, със сигурност, където не им се мисли, не искат така да се натоварят с това да мислят как общуват с някой, което също го разбирам.
Така, аз бях приятел с това момче, защото от много малки се знаем, а съм доста сантиментален. Той е мой познат, е бита карта и няма какво да му повтарям всеки път едни и същи съвети, да. Които той не слуша, защото е за вниманието и валидацията. Ами, трябва да се оправи това, Еват. Това трябва да се оправи човека. Ти няма как да му помогнеш. Има как. Ето, повтаряш му, говориш му, той ако не иска, чайте, че съм целия в паяжина. Влезнах в мазето и направо изядох цялата паяжина. Така. Където след като така. Просто е тотал щета положението. Имах една история с него, където след като сме празнували, той, аз и един друг авер, нова година в нас, на другия ден ми звъни, че неговия втори най-добър приятел идва на гости, за да си види гаджето в Бургас. 35 годишна батка, колега в умието му. Нещо шумоли от това, да викам какво става. Така как съм свикнал да си се върта и такова, и сега врата ме боли доста дрази между другото. Предложи да ме запознае с него. Чай, че нещо изгубих. Предложи да ме запознае с него. А аз, защото нямаше какво да правя на първи след обед, приех, отиваме натам и по пътя ми обясни, че трябва да пазя алиби. Ако ме питат, батката не е била в страната 2 месеца или нещо такова. Как така, какви са тия филми? Вие сте си направили някакви яки филми. Обясних го, че не е нормално да лъжа за човек, който дори не познавам, а и да ме намесва е нагло. Като ходихме там, очаквах някаква мацка наш набор, която си е хванала батката за батко. Оказа се 50 годишна жена. По едно време се филмирах, че ми се струва позната и че може да е някоя семейна приятелка, която аз познавам и да стане някакъв филм. Проверих и се оказа, че нашите не са близки с жена с това име. Бате, какви са тия филми? Оказа се, че той си имал гаджета из цялата страна, като във Варна ги въртял 2. Викам на познатия, че той сигурно мами жените за пари. И той скочи веднага. Ти нормален ли си? Знаеш колко добър човек е? Реално може да е добър човек. Тук ти може да си го обидил на лошо твой приятел. Не, той е някакъв страшен филм, даже не знам за какво. Топа на тебе, какво ти пука? Ти си излезнал на кафе или какво беше там на 1 януари, след обяда. Какво ти пука? Излезнал си, пиеш едно кафенце, чилваш и се прибираш този човек. Само е някаква странна ситуацията, че този твой приятел е решил да... Пък ти си приел да отидеш. Аз не виждам нещо, нали, освен че е някаква филмарска история, където просто е лудница, да. Някакъв пичага, някакъв на 35, бабичка на 55, то радва, даже е такова забавно. С този същия добър човек работи за мутри, ясно. А ти откъде го знаеш? Които преди години са го карали да пребива кой знае колко хора с тръбливи милци, палки и подобни. И това го е разказал на моя авер, хем с гордост, хем се покаява. Ама все още работи за тия хора, така че може човек да си представи. Значи това е могло да бъде доста гадно кафе. Ще знаеш да не ходиш наляво надесно с някакви рандоми, къде не ги познаваш. Реално да, никога не знаеш. Някакъв рандом какъв е, така че това моя ви е полукът от тази история. Да, още веднъж да ви кажа, яде ми се цялото сладко на света и цялата храна като цяло на света. Това аз вчера, знаете ли какво ядох? Сега да ви кажа аз вчера. Не си записах темите, много съм прост, трябваше да ги запиша, имаше няколко, 4 теми някъде имаш. Бях си записал да ви кажа в дискотеката Иван как преева нещата. Обещах му вчера, че ще кажа хубаво на клипа да го знаят. Друго нещо, снимахме някакви неща и така, може утрешното клипче да вкарам в клипа някакви неща от дискотеката, но то са някакви къси там, снимки и клипчета, съвсем къси. Но ако искате, мога ви подскажа, че бяхме в Ритуал, се казва дискотеката, за първ път съм там, реално беше добре, бяхме на някакво сепаре и беше окей. Нали, като ще смятате цената за вечерта. Интересното беше, че наргилистката беше жена, или може би само тя ги носеше. Демек това още един хинт, че сме пушили наргилета и в дискотеката после. Какво друго мога да ви кажа? Бях тръгнал да ви казвам. Вчера ядох едно парче диня. Едно парче, какво ще значи? 1/8 диня. Кажем, динята е 9 кг, демек 1 кг диня, даже по-малко, нали, защото кората тежи. Това съм ял вчера и като излезнах за метрото си взех пилешки гърди 300 грама в пликче нейлоново, такова от Фантастико. Буквално такова пликче. Ето такова пликче. Вътре си сложих 300 грама пилешки гърди. И викам, сега метрото никой няма да има и ще ям гърдите от пликчето в метрото. Като сандвич. Буквално така си вада гърдата и си ям.
Обаче метрото имаше много хора в 8:30 и викам, аре после. Малко хапнах по пътя към метрото, викам, аре после, сложих си го в джоба, защото бях с къси панталони с джобове с копчета. Ядох го на Софийския, докато чакам 280 и после пред наргилето. И си викам, бате, кой ненормален ще яде пилешки гърди в пликче в метрото или навънка, или пред бара, или където и да е, не знам това някой прави ли го. Та реших да ви питам дали някой го е правил това. И някой като цяло прави ли го. И мисли ли, че съм ненормален? Защото на мен ми беше екстра. Не съжалявам. Все едно съм и някакъв наркоман. Не съжалявам. Екстра е. Даже не виждам нищо лошо в това. Само някоя баба приема в метрото да ни се дояде и да ми каже да умреш, ако не ми дадеш. Както она пред входа дразнеш. Пред блока, не пред входа. Та така, момчета и момичета. Сега не знам какво ще правя, като се прибера. Аз колко си? Май към 6 се прибрахме. Може би даже малко по-рано. Не знам, нещо тази дискотека май по-късно да излезе. Ма 1 часа станах, много добре. Даже 2 станах. Доста добре съм спал. Та да, айде момчета и момичета, чуваме се, виждаме се утре пак и така. Ой, тък му почна да разхожда много добре. Знаете ли какво ми се яде? Всичко ми се яде. Сега искам дюнер или бургер да се взема. Знаете какво? Ще взема бургер и ще имам после и кюфтета. Ще ям и кисело мляко със сладко. Имам и сладолет и диня. И ще ям всичко. Целият свят ще изям. Така като пия, не знам що на следващия ден. Много, ама много ми се яде. Всичко ми се яде, особено сладко. И затова си взех само едни бисквити, както ви казах. И какво? И сладко. Нещо друго сладко взех ли си? Не, това е. Мислих, че взимам някакви вафли, някакви работи, но викам, не, по-добре не. Това сладкото добре ще влезне. Чао на всички, да не ви го във времето, до утре.